Премиерата на юбилейния концерт беше много вълнуваща както за участници и зрители, така и за целия екип, стоящ зад създаването на спектакъла. Последните 16 години от славната история на класическия балет в Търговище са свързани с Младежкия дом и неговия екип. Заедно с всички деца, преминали през балетната зала за тези години, а те са десетки, ние заедно се учихме. Рисувахме красота, докосвахме с любов, превръщахме душите си в полет. Това са само част от заглавията на нашите концерти, с които ние ви дарявахме вас, нашата публика. Благодаря ви! Огромна благодарност към всички, които са ни подкрепили през годините. Към родителите, за тяхната настойчивост и, разбира се, за всички деца, преминали през балетната зала, за всички деца от балетна формация Търговище. Поздрави към всички деца и младежи на сцената и техните ръководители отправи кмета на Търговище доктор Дарин Димитров. Искам от името на община Търговище, от община, от всички нас, от съгражданите, да изгразя своето задоволство за добрината, за нежността, за красотата, с която изпълвате сърцето ми, особено в тези дни. Благодаря ви. Дързайте, творете. Имаме нужда от вас. Бъдете живи и здрави. Имам честа да ви връча този поздравителен адрес. Честно да ви кажа, ние се почувствахме с всички родители, близки. Все едно сме в един малък большой театър. Подобен тип балетен спектакъл е правен в Търговище за последно преди близо 30 години.